Англия е истинска есен. Полуслънчева, полувлажна, спокойна, изпълнена с природно покорство, което идва да ни укроти. В парка край брега на Темза, недалеч от BBC, метачите всяка сутрин събират все по-големи купища окапали листа, докато тревата не губи своя свежо зелен, бих казал английски зелен цвят. Годината приближава към своя край и ако в природата движението стихва, при хората сякаш е обратното. Настъпват дните на студена сериозност, на работен, бърз ритъм, на борба. И от този човешки свят като че най-силно се раздвижват изкуствата. Както се казва, сезонът започва. Познахте ли този глас? Това е гласът на Георги Марков, съхранен в един от малкото негови записи, достъпни в интернет. Всяка събота от 17.30 в програма Христо Ботев ще звучи на Георги, гласа на Георги Марков или поне неговите текстове. Журналистът по професия и философ по образование и призвание Тони Николов възражда репортажите на Георги Марков. Добър ден! Добър ден! Много се радвам, че ви гостувам в началото на телевизия Вид. Защо усетихте потребност да възродите Георги Марков точно сега? Има ли точно в този момент от нашата действителност някаква актуалност? Всичко, което той прави като задочни репортажи от България. Аз мисля, че тези репортажи са потрясаващи. Въобще всичките му текстове са потрясаващо актуални. А защо? Нали знаете, че има една логика, че понякога книгите ви срещат. Дадох си сметка, че самият аз преди много години, докато слушах преди малко и вашите материали, и вашите събеседници от Лондон, заминавайки на запад за Франция в 90-те, носех едно емигрантско издание на задочните репортажи. Има такова на много тънка хартия за нелегално внасяне в България, издано в Израел тогава от Петър Семерджиев. Тогава аз намирах тези репортажи за потрясаващо актуални. Между другото, това издание, което държите, беше в огромен тираж. 90-те той влезе и по някакъв начин беше освобождение. Хората го четяха, защото без цензура можеха вече да говорят за някакви неща. След което нещата се размиха. Аз знам от негови родственици, те са предлагали в различни издания тези текстове. Ние някакси престанахме да ги слушаме, защото едни основни истини бяха заметени под килим. Страшни истини за миналото, които не сме преработили по някакъв начин и за настоящето си. И сега в настоящето си отново много неща излизат и аз в предговора към едни текстове, които издадох него, бях извадил един негов цитат и той казва така: краде се днес, краде се, защото всички крадат, краде се, защото така не може, краде се за възмездие, защото се краде. И когато четеш някои от тези текстове, и даже са ме питали читатели на портала Култура, където аз съм главен редактор, ама коя година е писан този текст, то много трудно се датират, някъде 70-те. Повечето текстове са между 71 до смъртта му през 78. Не знам, но в 2015-та, разбираме, че Георги Марков не описва просто времето си. Да, това е така, той влиза в някакви битки, това са 70-те, говори за една страна под цензура, една страна, в която има насилие, за желязната завеса, за комунизма, за всичко това. Той обаче описва българския национален характер. Всеки, който е чел тези текстове, знае, че това, което прави Иван Хаджийски за българската душевност 30-те, Георги Марков го прави за България на 70-те. Един описва българския снав, другия новата власт. Или по-скоро преработения нов човек. Нали? Помниш, трябва да има един всестранно развит човек, нали? Който така всестранно се разви, че аз днес, когато пиша текстове, включително за отношението към бежанците, мисля си защо така оскотяваме. И защо мразим себе си, защо мразим и другите. Ние мразим себе си. Не само лично себе си, но и никъм други. Станахме много зли. Нали? Станахме или сме си били? В самия него той, например, твърди, вижте, нали? Той е много интересно, когато на разлома се пишете ни твърби. Той казва, помни 40-те. Той има един текст за грубостта. Аз го издадох в този текст до сборника до моя съвременник. Той казва, винаги, разбира се, всяко от общество има груби хора. Но в България, която аз познавах, България до 50-те, и хората все пак си подаваха ръката, мислиха по един начин, за други знаеха дори, че в съвместността могат нещо да свършат. След 60-те, 50-те нещо в тях се пречупи. Нещо умишлено се пречупи. Те бяха възпитавани да... Вие сте млади, примерно, да знаете, че имаше работнически маниери. Това да не се, примерно, отвори вратата на дамата. И това е най-малкото се смята, нали вече? Но вие казвате, той говори за България преди 50-те, говори го през 70-те. Само че от 70-те до 2015-та са минали колко години? 40. И отгоре. И отгоре. Защо това пречупеното не успяваме да го възстановим? Защото ще бъде много малко. В едно друго есе той казва, когато има морален срив, аз не знам дори 25 или 50 години са достатъчни. Аз също не знам и вие не знаете този отговор. Но много трудно е.
Даже наскоро един западен журналист беше писал по повод на съчувствието, че като минал в Германия, той много лесно разпознавал дали има работа с източен или западен германец. Колко години минаха от страната? 25. Веднага разбирате, нали? Не по акцент, по диалект. По отношението. По отношението към хората. Но все пак самия Георги Марков е един много интересен човек. И не само писател и публицист. Той в един момент решава, че не е част от тази система и не може да живее така, както е живял до момента. Е бил доста издиган на пиедестал и по това време. Бил признат. Той бил не много признат. Той казва, че писателите тогава, тези инженери на човешките души знаят тази форма. Един писател може да види всеки министър, един писател има много големи доходи, той говори за едни огромни доходи. Има писатели милионери. Той не е от тях, но има и той се брял. В една книга са могли да си купят апартамент. Точно така, но има някои, които имат по половина 1 милион, които с първия тираж се претапи и следващия излиза и той дава пример с Теца Даскалов, с Георги Караслав и така нататък. Друго нещо е, той отива и започва отново. Без свобода не се живее, казва той в едно свое се. Не можеш да живееш така. Спира ти текстове, ти самия питаш се защо играеш тази игра, само за пари или. Нали, не може да се живее така и той избира пътя на емиграцията, тъй като вашите зрители, тези, които ни гледат, една голяма част ни гледат отвън, те знаят какъв е риска, дори да чувстваш сили в себе си и тръгнеш да се доказваш отвън. Когато ти тръгваш само с това, което носиш вътре в себе си в повечето случаи. Или с два куфара, нали, колко можеш да пренесеш. Но ти пренасяш самия себе си и започваш отново. Понякога много хора са тръгвали, ние говорим много често за икономически емигранти. Помислете си изобщо за накърненото достоинство на много хора, за невъзможността им да се реализират в един свят, който урязва човешките възможности. Дори след 89-та година, нали? Георги Марков върши това 69-та година. Той чака да спрат една негова пиеса и той знае, че ще спре, че ще се гаврят с него. Това са най-тъжните текстове в книгата, която държите, как той обикаля София, как вижда от Княжево, къде той живее, красотата на Витоша, мириса на раззеленената гора и си каза, може би никога няма да видя повече това. И трябва да потегли към Калотина. Нали? Това е пътя, това е едно голямо отчаяние. Нали? Път към свободата и същевременно ти губиш, оставяш за себе си нещо. Оставяш много за себе си. Оставяш за себе си дори писателската си биография и добри книги, които бяха забранени в библиотеките. Това е цената. Това е цената. Но пък започва да пише тези истории. И това е една много важна книга. Да кажа нещо, което научих от неговия близък приятел, писателя Димитър Бочев, че той искал да напише същата книга за емиграцията. Свободна Европа не се е съгласила тогава. Той се мъчил да ги убеди, че това са правдиви репортажи за българите зад граница, че това е другата част от историята, които носят себе си всички деформации, всички болки, страдания, мъки, щастия на тази България. Която е навън. Която е навън. Която ни гледа и сега. И те ще да бъдат някакви незадочни ми преки репортажи, за една, може би пак за една задочна България или за една реална емиграция. Не успява да ги напише, въпреки че в тези текстове понякога се прокрадват и вече малко повече мигрантски истории. Вие направихте няколко препратки с хората, търсещи щастието си, с хората, плащащи цената да започнат от начало някъде другаде. В момента сме в контекста на една ситуация, в която имаме поток от хиляди, десетки хиляди, стотици хиляди такива хора, които търсят един по-добър, по-истински, по-щастлив живот някъде другаде. Вие имате текстове за това. Мислих си, докато четох един от тях, пишете за разпада на солидарността. Как това, че не можем да се обърнем към човешкото в себе си, всъщност ще разпадне обществото ни, цивилизационния ни избор ще се обезмисли. Опитах се с една метафора в един текст, който се появи днес, да разкажа за една притча за сала на Медуза. Когато социалната психология, тя от тогава първите лекари са изследвали ситуацията, разбира, че знаете ли... Да кажа за нашите зрители, че на стената, видеостената зад нас в момента виждат една карикатура, която се появи в Шарли Ебдо. За малкия или... Да. Ох, тя е на друга голяма тема, само да довърши изречението за солидарността и показане. Тогава са много са мислили, показа се, вижте, да бъдем по-добри, не само наш морален дълг, което ни прави в някакъв смисъл хора. Да бъдем по-добри ни дава повече шансове да оцелеем. Когато хората се изяждат, те са по-нещастни. Не можеш да бъдеш никога щастлив, когато около тебе е страшно много нещасти. Само намаляването на нещастие около тебе. Това съм го виждал още докато живях в Охолния Запад, във времена, когато в България буквално се гладуваше, във Видоновата зима, например. И,
И връщането ти тук, ти разбираш, че не може да бъдеш щастлив. Не, не можеш да бъдеш щастлив. Нещо трябва да се промени. Нали? Това беше между другото един от странните мотиви да се върна и да остана. Нали? Просто някакси не може да си представя по друг начин. А с Шерли Ебдо е същата история. Вижте, има... тя е много сложна. Аз съм писал и много различни текстове с Шерли Ебдо. В случай искам да кажа, че моите резерви, доколкото съм ги имал към тях, разбира се, аз съм писал в тяхна защита. Не може да се убива човек за правото да критикуваш. Но имаш винаги правото да вземеш дистанция. Аз винаги съм се дистанцирал от много карикатурите в Шерли Ебдо. И това е един голям френски медиен дебат. Тъжно е, разбира се, да се направи това за детето, особено се каже, че могат да се поръчат две деца заедно. А има ли някаква морална граница, отвъд която все пак не трябва да пристъпваме? Границата е много тънка с автоцензурата, но... Тънка е, но аз винаги си мислях, разбира се, че има. От една страна, Шерли Ебдо, дори самото му съществуване, то е едно неприятно трънче в петата. Може би понякога пък то ни кара да си дадем сметка за някакви неща. Тук в случая, но има една недопустима граница. Аз бях писал, бях показал една тяхна карикатура, например, която те бяха първите, които изобразиха Хитлер, и то ликуващ. По повод на различни случки от израело-палестинския дебат, има една граница, разбира се. И те тогава се подиграха с газовите камери. Нали, и знаете ли каква е границата? Значи има хора, които не можеш да си подиграваш с хора, които не могат ти отговорят. Хората от газовите камери не могат ти отговорят. Разбира се. Ане Франк не може да ти отговори. Удавения Айлан не може да ти отговори. Насочи, нали, иронията си към тебе, които могат да ти отговорят поне вътрешно в себе си. Така аз мисля, че това е границата на медиите и аз винаги съм мислил за това, защото ние всички носим тази отговорност, между другото, защото ние създаваме един свят. В момента говорих с немски колеги, които ми казват, че те съзнават много добре своята отговорност, това, което се случва в Германия. И те също се опитват да покажат повече доброто в една тежка ситуация. Не е въпрос да налагаш автоцензура, но ти знаеш, че носиш отговорността дори за образа на света, който представяш. Ние през цялото предаване се опитваме по някакъв начин да възпитаваш и аудиторията. Да говорим за това, че и думите създават реалност. Думите често са куршуми. Не бива да го забравяме никога. Думите след тях могат наистина да полетят куршуми. Може би трябва да уточним и за нашите зрители, че споменаването на Шерли Ебдо и малкото детенце, което беше окарикатурено, става въпрос за това, че вече се надигат гласове дали Шерли Ебдо да не бъде съдено във Франция изданието за тези много пъти тези е било съдено. Аз написах една статия още тогава се опитах да покажа. И то осъждано, съдено за антисемитизъм включително. Даже има два успешни процеса. Още от 70-те, от 80-те години. Не му е за пръв път, искам да кажа. То е особено нещо. Шерли Ебдо, имайте предвид, че те твърдят, че не са журналисти, че това не е медия. Освен това, може би и така трябва да го разглеждаме. Затова те не са членове на нито една френска журналистическа гилдия. Възприемат себе си като свободни художници сатирици. А пък сатирата е нещо друго и така нататък. Но пък са пазарен продукт, защото след атентата срещу редакцията увеличиха стократно тиража си. 30 милиона евро печалба и съдебни процеси между оцелелите, между тях. И това го има. Разбира се, че го има. Но си спомням, че тъй като аз съм бил дългогодишен френски журналист, повече от 10 години в Радио Франс Интернационал, те не бяха част от прегледани на печата, както казваха някои от моите френски колеги. Те не са медия, нали, която, нали, трябва да вземем. Взимахме карикатура от други издания. Тъй като той е безотговорно издание, нали, така си представиш. Медиите, тези медии, които са медии на Шерли Ебдо, как говорят за бежанците във Франция? Внимателно, защото... Но вижте, разбира се, че са трибуна на различни на мнения, те са длъжни да дадат тези гледни точки. Това е така. Но все пак има една граница и тя е записана. Има едни деонтологии, която всяка една медия има, предполагам и вашата. Всеки един човек знае, че не може да накърняваш човешкото достоинство. Като говорим за правила на френски медии, например, не можеш да показваш лица на деца. Въобще не можеш. Това е абсолютно забранено. Даже получих френска награда, бях се снимал с дъщеря си и дори си спомням, че в сайта на Френското посолство ми казаха, че я свалят, защото не може да покажат лица на дете. Нямат право. Нали, този кодекс е абсолютно... Нали, не е така в други страни. Теоретично и в България е така, но не винаги се случва на практика. Не е така, защото го виждаме. Нали, но там да. Е така и това се спазва. Ето това право. Но тук, защото засягаш по някакъв начин, вкарваш дете, същество, което не е... е накърнено така в друга ситуация и ти не можеш без, дори със съгласие на родителите в този контекст, така нататък. Има много строги правила. Правилата помагат, това искам да кажа, те не винаги са цензура, защото пак се връщам към това и вие съзнавате своята отговорност. Всеки трябва да я съзнава. Разбира се. Това е Тони Николов. Хубав финал, да. Тони Николов, очаквайте неговите радио дебати върху задочните репортажи на Георги Марков по програма Христо Ботев на Българското национално радио. Благодаря за участие.